Гони ми зомби! И крипър! Бягай! Добре, ти сега какво ще седиш там и ще гледаш ли? Няма ли ми помогнеш? Има зомби, крипър, долняци. Ида. Зомбито ме изостави, аз ще бягам сега, бягам. Не, уби го. Махит. Не гърбат. Еса. Бам! Добре, опа. Добре. Как? Добре, това ще да заболи. Бат, виж каква яка дупка. Look at this hole, my friend. I like that shit. Тая дупка? Не тая дупка, тая е в главата ти, дето е. Не трябва мозък. Тая е горе, бе. Ето тук. Коя, бе? Ето тук, виж. Сега аз ще вляза в нея и ще се скрия от зомбитата. Ето тук, е така. Виж? И сега вече съм скрит от зомбитата. Е така. Прикритито изверг. Никой няма ме намери. Какво се случва? Бате, сега скиви. Какво се случва? Виж, виж, камуфлаж, братле. Камуфлаж. Дали не... Не, аз вече не виждам това. Това какво е това? Бате, дали не съм там стена? няма никой? Дали не съм стена, най-добрия. Както и да е, искам да затворя това прасе в купче. Ела тук. Чакай. Чакай. Намаля малко, защото съм на Render Distance Extreme. Чай да... Прасе, да те заградя. Негър. Не. Да. Къде си? Затварям прасето в дуп. Ха-ха! Не ти харесва. Какво имаме, свиняваш се? Но... нямах едно блокче, не ми достигна. Браво. Изплаши Пиги! Махни се от Пиги! И се махни от моите блокчета. Това си... Не. Не ми убирай блокчетата. Най-големият крадлив циганин. Ела тук. Крадлив циганин. Ела тук. Ще се бием. Ела. Циганин. Смърт за тебе. Добре. Дом, братле. Дом. Това е епизод 2. Трябва ни дом. А хаус? Ние сме секси... Как се бяха кръстили, бе? Секси каубой... Не. Аз бях бил, който правеше 360. Само това знам. Да, секси номади, аз съм автомобил, който прави. Да, секси номади. Така. Как се давай сега. Ето тук мисля да почнем да копаем навътре. Айде, копай. Аз съм от... това не е ли... не, може би... Добре, давай. Давай. Или харесва идеята? Не бе, гледай дали е... Така ска тънка планината. Тънка. Не, тебе ти е тънко нещо друго, ама... Камера. Ръчки тук камък. Ще ръчкам аз тебе с нещо. Добре, Не ми си говори глупости. Добре, ще събера кола, защото ни трябва. Мисъл... Може сме миш-маш, обаче не сме безсмъртни и ни трябва кола. Не, безсмъртни са, просто нямаме... Enough fuel. Нямаме гориво. Нямаме гориво. Петрол. Нямаме горивност. Петрол, йок. Така, ми събрах достатъчно кола, че да си направим торчеве. Нямаме дърво. Аз ще да... Знаеш какво? Ява ми правиш компания да свалиме някои дървета. Аз ще сваля аз нещо друго. Давай да сваляме дървето. Сваляш дървето? Ще свалям аз. Как се идея? Пак почнах с глупостите. Нищо. Добре, защо натам са? Защото има големи дървета, виж, по 4 блокчета дървото. Добре, тест. Ние няма го изсечеме цялото, врата. Представиш си го изсечем цялото. Би го запалял, ама... И как ще ни помогне това, да съберем дървото? Some men just want to watch the world burn. И в нашия случай, да гледаш горката палма, ще кажа палма, това дори не знам какво е. Супер е спаунър! Ти си луд. Какво? Си луд. Какво? Братле, спаунър на скелети. На скелети! Бате, Брато, това не го видях, аз си правих тук пъчи за това. Да се качи по линията. Книга! Какво има? Има трева, братле, има уи. Брато, това е нереално. Бързо, отиди за торчеве. Циганин, отиди за торчеве. Чакай, трябва ни дърво. Давай! Аз ще държа скелетите далеч от нас. Бързо. Виж, чакай. Аре, че ме рейпват. Също не ме рейпват, но... бате, вече имаме и чест, ти си луд. Аз съм най-добрия, бате. Видя ли? Просто го спотнах отдалече. Добре, как е възможно? Не знам как го видя. Аз не разбирам как е възможно да е просто така. Тук просто. Както и да е, мисля да се занимаваме, след като си направим дом, да се занимаваме с това да си направим спомнерчето. Ще ви покажем как си направите гриндър. Значи такъв гриндър, какъвто не сте виждали. Значи това ще бъде най-якият грайндър на земята.
Да. Просто ще е епик. Не ми кажа, че изсече от палмата. Браво, бе. Какво трябваше да направя? Да Чай- оставате с бръчката. Кокалите? Не, естествено. Чай да събера малко дърт, да изгледа по-естествено. Така. Така. О, не. Тихо, не говори. О, не. Да ще виж колко добре изглежда. Бам! Виж. Право е. Nobody knows. Не вече. Добре, ще взема и това. Да е по-естествено. Така. Бам! Готово, чиста работа. Браво. Пусти. И сега, това трябва да е прикрито. Охо, ето Ние е. това ще трябва верно да го прикрием, защото... Аз съм царя на камуфлажа, бе, ти си от... Защото, брато, това... Значи аз ще ви покажа пък как си направите ебати якия hidden door, такъв с пистенчета и глупости и левърчета и глупости и такива. Абе, глупости, бе, в смисъл. Да, бе. Яката работа. Та, мисля да се връщаме към това да си копаме дом. Не да си копаме, да трябва да съберем дръва. Драва. А как ще запомним къде ни е спонъра? Брато... Знаеш- Ето там е къщата, през един хом. Аз не знам дали е хом. Ето, Добре, да речем, че деци- тук. Аз ще нарисувам, аз ще направя един пенис просто. Чай, колко дърт ми трябваше за пенис? Ти беше специалист. 2, 3, 4, 5. Добре, имам 7. Значи има 2 екстра. За екстремални случаи. Я бе, как То- правиш? То пенис ще е по-голям. Аз съм супервайзър. Това е на негър. Виж, това е един голям негърски пенис. Браво. Black Mamba. Случва се. Аре, знам, че искаш да си... знам, че искаш да си близо до пишки, но не е сега времето. Давай за дърво. Кое дърво сечем? Кое дърво сачем? Някакво малко да е. Братле, ние сме в джунгла. Така Аз виждам много далече ме мързе хода там. Аха, Много време ще изгубим. Ценното време. Добре, аз отивам да... Добре, какво дърво ни трябва? Има ли значение? Ето аз намерих тук. Добре, а това моля да го изсека тук, защото не ми изгледа готино. Добре, ще го изсека. Аз не съм расист, бе, аз как че не изгледа готино. Аз не как че е гадно или нещо такова. Да. 4 блока. Мерси. Нямаш Пак е нещо. нещо като нищо. Те 4 блока кой ти ги да? Може и повече. Мисъл... Не че нещо, ама все пак, харе, сега, моля ти се. Окей, вече така, точно това ли дърво трябваше? Що? Какво, хареса ли си го? Да. Нема вече. Късно е. Връщаме ли се? Връщаме се. Cool. Чай да хапна малко пиле. Пилешко. Да боднем едно пилешко филенце. Пиле. Сега къде ни е дума? Да. Тука. Ето, кол ще го оставим, за да се спише с... Не бе. И сега като няма сняг върху него, всички ще ни намерят. Какво направих? Какво да играя с тебе, бе? Какво да играя с тебе? Само го... Майнкрафт ще играеш. Прав си. Виж, гличнах. Добре, поправих се. Бях гличнал стил... Гличмен. Как се... колко... Значи, мисля да го направим така доста навътре. Не знаеш какво стане си тук го запълна. Пък после ще изпечеме стона и ще го оправим. Да, ръгни и там. Ще изпържим. Ще има кобалстон във фурната. На тиган. Добре, то колко дълбоко трябва да бъде това? Ето така. Никой няма да ги види отдалече, мисля. Да. Направи тук така, тук. Тук служи по един. Знаеш какво? Аре направо да напиша на планината ние сме тук. Искаш? Миш-маш крия направо. Да, бе. Копай сега, копай навътре. Докато не намериш земя. Добре. Направи си, че не си чул последното. Да. Защото да. Трябва ни торч. Така. Ма то колко ще бъде дълго това? Не знам. Аз мисля, че вече да спираме. Брато... Дори не знам къде стигахме. Май далече. Да, обърни се. Къде ми изчезна дърта? Негър, дай ми дърта. Ти сам си го взе. Дай ми дърт! Откъде ти го изакам? Дърт в мене нямам. Цаца. Смърт. Не. Знам, че ме гониш, негър. Така, този епизод се превърна от нормален епизод до епизод пълен с расизъм. Да. Как? Винаги е така.
Така, като играя с тебе, винаги ми избие на расизъм. Браво! Аз съм причината за това. Много ясно, аз ли съм? Добре, сега на къде ще копаме? Не знам. Браво. Не знам каква ще бъде идеята. Идеята е да си направим къща. Да, ама каква къща? Забавно. Как да ти обясня? Къде трябва аз там скачаш като планински козел? Не знам, добре, знаеш какво, ще влезем навътре още. Още? Не, сега ще се вием наляво. Просто се види наляво и копай. Това е извода. Наляво, май... Да. Мисля, това ще е нещо като тайната база на... Тайния бункер на Адолф Хитлер. На Тони Монтана. Да, може и на Тони Монтана. Очень ми харесва идеята. Почти ще мислиш... тук... Едната кирка. Тук... Добре, ще направя един фърнес и един... Ще направиш, значи, виж са, ще направиш един hidden door. Ало? Ало, не ми говори така. Тук ще направиш един hidden door. Така. И ето тук ще направиш един hidden door. Опа. Не. Мисля, че чупих торча. Браво. И сега без торч какво ще правим? Помислих. Добре, слагаме тук един крафтинг тейбъл. И от него и сега ще направя... Какво ще направя? Един фърнес, защото трябва да изпечем малко камък, защото съм убеден, че някой ни столква. Просто съм сигурен. Ще го сложа така. И ще изпека малко камик. Малко камик. Камъче. За да запечатаме онова. Ще има пържен камък. Ще има пържена цацка. Трябва да ловим риба, бат. Няма как. Скоро ще има, като набарам стрингове. Аз имам ли стрингове? Не. Братле, това в предишния епизод, братле. Знаеш какво набарах? Какво? Бате, Spider Eye. Вау! О, боже. Знаеш какво? Това трябва да го направим 3 дълго и да си направим линия. Какво? Това трябва да го направим 3 дълго този тунел. И да си направим линия, в смисъл ЖП. Не. Бата ще бъде супер якото е така да траваме се по ЖП. Мисля, не от тука, не от тука. От тука да почва тройката. Да бе, от втория hidden door. Да. Така. Опа, че помисли, че имам. Че ядеш? Да. Наслагах купчета навсякъде. Браво. Браво. Сега ти ще си ги копаш тия купчета. Какво правиш? Нали тук ще е ЖП линията. Виж сега, аз мисля за бъдещето. Трябва ни ЖП линия. Така че, копай, приятелю. Колко ще е дълго това? Не знам. Не съм сигурен. Мене ме трябва да цъкна F3. Добре, аз ще цъкна F3. Добре, така, чай да видя къде сме в момента. Запомних, сега ще отида отгоре на повърхността да ти кажа как е положението там. Така... Ор-тор-дор-дор-дор. Как? Дълбочинност е... Няма. Толкова. Че забравих какво правих. Да. Това е бате, Алцхаймер. Не го пожелавам на никого. Дори на най-големия си враг не го пожелавам. Как се добре, значи сме на... Добре, запомних. Запомних точните координати. И сега ще ти кажа какво се случва. Кирката умря. Нова кирка, какво ти кажа? Имаш, нали? Сега си направя. Добре. Охо. Така, взех малко столни и ще запечатам хода. За сега. За какво ще го запечатваш? Защото не ни трябва дневна светлина. Ние сме вампири. Влизай вътре. Бе, чакай, служи само от едната страна и то торче го махнем. Бра. От тази страна служи, така. Не, аз мислех да сложа от тази страна и да оставим торче от тая. Не те знам. Знаеш какво? Служи дърт. Служи тук дърт. Не, също. Добре, просто влизай. Още ще копаме,
Get into the mine. Еми, сега ще ти кажа колко още ни трябва. Трябва ни поне още 10 квадратчета навътре. Блокчета, не квадрат. Окей. Това е минимума, в смисъл. Дърт. Аз ще ти кажа кога да спреме. Защото аз видях колко ни трябва да влезем в планината. Into the mountain. Йо-хо-хо. I am a dwarf and I'm digging a hole. Диги, хол. I'm digging a hole. Ето светлина. Мисля, че това е достатъчно. Не, още трябва. Сега ще ти кажа кога трябва да справя. Още малко. Просто копай напред, аз ще ти кажа кога. Така. Готово, спири. Къде си? Също аз не знам къде си, но да, спири там. До тебе. О, изплаши ме почти. Какво има тук? Има дърт. Уху. Абе, то тунел е бати яке. Защо не живеем в тунел? Като мишленца. Не учите. Не е ученцето. Верно е доста як тунел. Добре, имаме мощния тунел. Да, майти, тунел. We has the mighty tunnel. Бате, набарах Enchanted Book с Knockback 2. Много съм секси. Аз ще пазя долината на... Какво е това? Прасетата. Браво. Влизай вътре. Прасе. Запечатвам хода и това е. Браво. Ши се. Това беше. Защо не го сложи дърт там? Защото съм готин. Кога ще свършим епизода, защото да. Се оттичи. Не знам. Скоро, може би. Да. Мисля... Аз знаеш как мисля? Как го виждам? Как? С едно яко стълбище нагоре. Нагоре? Да, и там да има още един hidden door. И там да е голяма, огромна зала. Да, това ще е супер якото. Аре, идвай. Трябва да сега... О, да. За това го правя. Да, това ще бъде много, много яко въртле. Направо ти казвам, че получавам оргазъм само като си го представя. Оргазма. Оргазматрон. А ти бате откъде си копаш, бат? Боли го фара, пича, бат. Си коп... Така, е така, още нагоре. И... Сигурен, че няма удариме дърта. Няма, споко, всичко съм преценил. Дано. Не знаеш как... Това виж какво е? Добре, радвам се, че има дърт, просто копай нагоре. И не се притесняй. Мисля, че съм го преценил, аз това ти как да копаш. Добре. Дали не съм професор. Гъга. Hotshot GG. Айде, щупи се едната лупатия. Лупътата. Не бе, аз го мислих още нагоре, бе, ти си от. Това е твърде ниско. Ой, какво правя аз, бе? Давай нагоре, бе. Водаче. Аз сега ще копам тавана. Но измислил съм го. Братле, ние като се нафарим ще стане животно, бате, защото знаеш как си го представям, знаеш какъв главата ми в момента, така едно красиво, братле, с такова глоустоун лампи, братле, направо ти казвам, че получавам оргазъм, верно. Звучи добре. Обаче има доста време. Торч. Къде? Някъде е тука. Добре, готово. Чай да вия. Съпърп. Сега в момента си го представям. Не, трябва още това е твърде ниско. Още нагоре. И сега накрая стигаме до върха на планината и аз съм Представяш ли си? Какво направи? Не знам, без да исках ударих торча. Права. Мързя го поста, аре. От мен да мине. Още колко, бе? И още поне 3. Мък. Не трябва да изгледа секси, бе, братле. Проблем. Да. И то голям. Чай да вия. Опа. Чай да вия къде изгледа. Да, идеята е още по-добра. И сега ще има едно тясно коридорче, братле, и само е така изведнъж излизаш в ебати залата. Това ще е супер якото. Добре, мръдни се. Да, от тук сега едно коридорче на там, настрани. Що настрани? Нарочно. Трябва да е някакси хубаво, така
Не, бе, не, защото виж сега, ти нали идваш по епати якото стълбище. Мгм. Е така, да, Чай също какво им пред. Опа. да. Честно ще гласува. Може да спреш да ги копаш тия, така. Двойно ли да бъде коридорчето или? Единично, братле, защото е така, нали, само ще видиш една яка светлина, братле, изведеш БАМ! Влизаш вътре. И си amazed. Да, това ще бъде много добре, много яко. Че, толкова, така ще е голямо коридорчето, какво ще кажеш? Хубаво, добре. И това също трябва да го затворя. Така, цак. И така идваш тук и коридора е напред. И е само две голям. Ой, боже. Вода. Мамка ви дечица. Ах, тази долна водичка. Аз съм... Значи... Аз съм Чингис Хан и ще вляза вътре. Чакай да видя какво има там. Има вода, братле. Трябва да извира от някъде, нещо трябва... Пещера? Не знам. Всичко е под вода, братле. Да, има пещера. Да. А тя не извира от никъде. Фак, ще има проблем. Не. Сега ще ти покажа как се решават такива проблеми. Това е... Как ги решаваме в София тия проблеми? В Софийското. В Софийското равно поле е така се... Браво! Така решаваме проблеми с вода и канализация. Ние затова никога нямаме проблеми с канализацията. Да. Като бате Бойко дойде и почне да ги заравя просто нямаш проблеми никога повече. Само деца не мога да намерим хода. Ето е водата. Долняшка. Вода. Кирка. Добре. Добре. Ники, закопаме. Закопай бързо. Как да закопава? Служи Cobblestone, за да спрем водата. Разпрях. Вече няма вода. Добре. Така, чай кол. Намерих кол. Трябва да го вземем. Той е ценен и важен. Добре, защо не мога да го изфарма? Това е долно. Добре. Разбира се, ти успя. Ето, скиви пак! Виж, връща се! Това ти е кирката. Каменна. Енчантната? Да. С какво? Efficiency 1. Никаква идея няма. И сега пак, не. Скивай го! Виж го! Попра се. Добре, значи, мисля, че тук да спрем епизода. Ето, вече си имаме дупка. Да. Вижте каква готина дупка си имаме. И сега ще нарисувам усмихнато личице. Чай сега. Как да нарисувам усмихнато личице. Това, представете си, че това е усмихнато личице. Опа. Не мога да си го представите, нали? Спокойно и аз. Добре, сега ще... Не бе, чакай. Това е извода. Аре, пичове, до следващия път. Айде.